Вчера рано сутринта на вратата ми се чука. Беше чукане си мрука, точно както чука кука. Както пука тарамбука в ушите ми запука. Звука на стука бабука, който чука взе, че се оказа кука. Марш от тука бяха първите ми думи, като станах. Гашпионката застанах и запатката се хванах. Разтъпчах си краката и се почесах по главата, докато на свинята ръката не спря да блъска по вратата. Бедата горката насра се в гащите и се почуди как да избяга. Да скочи надолу с главата от петия етаж ще му приляга. И вместо при тревата си под кревата да се скрие, по-добре да отваря вратата и бързо куката да убие. Пребрата нож да му забие, главата щуп да му пробие, трупа му да прикри, кръвта му пивка да изпие. И след като ръчичките си хубаво измие, да се върне в кревата и през глава да се забие. Дългите горещи вечери направо ме разбиват, мисълта ми кривят и всяка капка разум ми изпиват. И веднъж събудили се животинската ми злоба, съм готов да пратя всяко тъпо копеле в гроба. Без да бърза много седнах и очите си притворих, сам със себе си поспорих и отново плана си повторих. След като се наговорих и на Господ се помолих, очил говори, вратата отворих и бързо куката закорих. На земята го съборих и започнах да го ритам без да питам, докато не влязох в ритъм. Рита го наляво надясно, пред назад и отзад напред. Даже в ритъма от ритите написах този стих опред. От 5 без 5 да чак до 5 и 5. Рита куката в ребрата и се правех на поет. Аз съм болен. Обаче от написаните рими съм доволен. Рита го в ребрата, докато кръвта му се стичаше надолу по стъпалата. Той започна да ми се моли, в краката ми да лази. Отвътре обаче знае, че тъпто казва копеле ме мрази. Хвана го за краката и бързо го завляко в коридора. Не исках някой да го види, да лапам пишки в затвора. И за сигурна опора се предпази от затвора. Не разказах преживяването си дори и на своите хора. Движех се по плана, така че през компанията прикрих. Взех парцала и бързо ти до кръвта му от стълбите потих. После пак се върнах при него да пишеме заедно този стих. И често казано чак тогава от себе си се отвратих, защото дори за миг не можах да си сваля усмивката, докато разбивах на тъпото копеле, тъпата му трафливката. Отрязах му пагона, отрязах му начивката, извадих му червата и ги разпънах по криската. Изядох му значката и се върнах в кревата. Ха-ха-ха! Извънземните проекти, диджея, тъмните ритми, Енди Беда и неизвестен тук седи сега. Ха-ха-ха!